Добре дошли в Родопите или планината, за която големият български поет Иван Вазов казва, че който не е видял Родопите, не е срещнал България. Тук между каменните вълни ще откриете безценното знаково майсторство, пренесено от вековете и съхранено за бъдещето. Планината и нейните обитатели са тези, които ще ви очароват и връщат постоянно към себе си с гостоприемство, аромата от дъхавите гозби и невероятните картини, изваяни от природата. В сърцето на този приказен пейзаж се откроява известния ореол на община Баните с гордата снега на върховете си Преспа и Свобода на север и обширното пасище Караколас. На юг зеления оазис се снишава, за да премине в море от по-ниски хълмове с широки заоблени била, обрасли с красиви борови и широколистни гори. Редом до тях са се ширнали зелени ливади и горски поляни, покрити с шарен килим от оханни цветя, а доловите се огласят от ромона на пенливи потоци, в които водата неуморно скача от многобройни прагове. В подножието на склоновете блика лековита минерална вода, за да дарява здраве и радост на хората, а в най-ниското река Малка Арда кротко се стели и събира водите на планинските рекички и ручи, за да ги влее в пълноводната Арда. Този дивен кът от България пленява най-вече с прелест. Тук всеки камък е легенда, шепотът на всяко дърво предание за отколешни времена, а романа на всеки бистър поток песенен звън. В момента сме разработили идейни проекти, на фаза работи сме вече за направя на нов център, който да има съвсем друг облик, с каскади, с шадраван, с нова сцена. В момента се работи по проект, който да свързва санаториума с една каскада, която има разстояние 1800 метра от баните до тази каскада. Тя ще бъде 4 метрова широка с 1,8 метра дължина покрай речното корито на Малка Арда. Имаме проекти, които сме входирали за финансиране към Министерството на земеделието и храните и към Държавен фонд земеделие за около 14 милиона и половина стойност, която се надяваме това да се финансира от програма за развитие на селските райони и да осъществим тези проекти. Те са свързани с сериозни инфраструктурни обекти, това са пътища, това са улици във всяко едно по-голямо населено място, довеждащ водопровод за питейни нужди плюс пречиствателно съоръжение от Давидково към баните. Така че се надяваме и качеството на питейната вода и самата инфраструктура в населените места като улици, пътища да бъде значително подобрено. Общинска администрация баните се обърна с лице към социалните проблеми на населението. Общински съвет, благодарение на него, с мои предложения, детските градини ги освободихме от всякакви такси. Имаме вече доставка на топъл обяд на възрастни хора, на хора, които им се полагат такъв обяд и обслужваме 150 души в цялата община на място, в къщи се носи този топъл обяд. В проект се работи и общо устройствен план на община Баните, където ще се очертаят територии, на където ще има заселени инвестиционни, надявам се, инвестиционни намерения от рода на ски влекове, от рода на физкултурни спортни площадки. Община Баните е една от най-красивите и живописни области в цяла България. Разположена в област Смолян и в нея влизат общо 20 населени места. Красивата природа и минералния извор дават възможност за развитие на екотуризъм, балнеоложки и природен такъв. Климатът е умерено континентален, като се усеща приятното влияние на Средиземноморието. През последните години курортът Баните се развива с бързи темпове. Той представлява и пункт за много интересни китни маршрути в района, а именно преходи до връх Рожен, Свобода, Хижа, Преспа и Хайдушки поляни. В тази бляскава ерия у нас има идеални условия за практикуването на лов и риболов. Тук витае още духът на отминалите векове. Планината пази ярки спомени за историята на траки, славяни, гърци, римляни и прабългари. От този период са намерени много некрополи, селища и църкви. Най-известен обект от тях е Римската баня, която днес се намира в центъра на китните бани.
В алеята на непреходна слава за общината попадат безапелационно още местния отбор по хокей на трева, в който тренират повече от 100 деца, и средно общо образователно училище Христо Ботев с възможност за квалитетна подготовка в реномирани състезания олимпиади, излъчване на кандидат-студенти, свободно избираема подготовка, извънкласни дейности, плюс избор на учениците в задължително избираема подготовка и различните видове кръжоци. Средно училище Христо Ботев в село Баните е единственото средно училище на територията на община Баните. В него се обучават 164 ученици от 2 до 12 клас. Тази година така беше много емблематична за училището, защото за първи път нямаме първи клас. Всъщност, даже и това не е правилно да се каже, защото нашите първокласници вече са второкласници. Миналата година една част от тях започнаха по-рано и се включиха в състава на сегашния втори клас. Знаем, че област Смолян като успех в образованието вече поредица от години стои на челните места и ни дават за пример. Баните също попада в това число сред училищата, които постигат много добри резултати. Всъщност, предизвикателството за училище Христо Ботев село Баните по отношение на успеха е да се преборва с този, който самото то постига. Всяка учебна година резултатът расте нагоре. През миналата учебна година имаме призови отличия на олимпиади. Имаме първо място на олимпиадата по история. Една ученичка от 11 клас. Справят се добре учениците на олимпиади по биология, по химия. Резултатът от държавен зрелостен изпит по биология е най-високия в областта. От 3 ученици, които се явиха на олимпиада по биология, изкараха 3 отлични оценки, едната от които е пълно отличие. Така че винаги имаме ученици, с които ние се гордеем. Те се реализират добре в елитни специалности в университетите, като право, като софтуерно инженерство, като медицина, фармация. Няма да е пресилено, ако кажа, че резултатът, който постигат учениците, се дължи на колегията, която е много мотивирана да работи с тези ученици. Първо, всички преподаватели са високо квалифицирани, правят нестандартни уроци. Много открити уроци се направиха миналата година. Ние бяхме свидетели на бинарни уроци, на уроци спектакли и така нататък. Оборудвали сме интерактивен кабинет, разполагаме с 3 интерактивни дъски, които се използват по предназначение и същевременно и децата, разбира се, са доволни от това, защото им се предлагат и малко по-нестандартни уроци. В село Давидково, което е едно от най-посещаваните в общината, се намира църквата Свети пророк Илия. Тя е построена в началото на миналия век през 1923 година и е една от най-старите като цяло в района. В нея има великолепен иконостас, който е мащабно произведение на изкуството. Иконите са дело на зограф Стефан от Хасково. През 2006 година храмът е ремонтиран със средства по проект Красива България. Баните са емблематични още и със своята специализирана болница за рехабилитация, която се намира на 750 метра надморска височина и осигурява идеални условия за лечение на различни заболявания като артрит, невралгия, дископатия, радикулити, гастрити и язви. В нея се предлагат още различни терапии, масажи, балнеологии, а същата може да се похвали с 2 басейна и квалитетно оборудвани кабинети по физикална терапия. Специализираната болница за рехабилитация е открита на 24 май 1979 година. Тя разполага с 201 легло. Лечебен фактор на болницата е минералната вода, която е изключително ценна по своите качества. Тя е слабо минерализирана, калиево-натриева, хидрокарбонатна сулфатна, метасилициева, флорна, с температура 42 градуса и 9 десети, с pH 7,2, леко алкална. Поликлиниката, която тук сме настанени, е най-голямата на Балканския полуостров, с 2 ванни отделения, с 2 закрити басейна. Баните вече 15 години е водещ курорт в страната. Тя съперничи на големите курорти Пал баня, Поморие, Велинград, Хисар, Кюстендил, Сандански. И не само, че съперничи, по много показатели тя е първа в България. Безспорно, управлението на болницата играе изключително голямо значение, но един човек едва ли може да направи всичко. Аз благодаря на целия персонал, който така сплотено и задружно работим вече доста години, над 30 години.
Всички с много голям опит, лекари, медицински сестри, рехабилитатори, кинезитерапевти. При нас работи и доайенът на физиотерапията в баните с около 45 години стаж, доктор Силова. Имаме пациенти, които идват 33 години подред, харесва им баните, явно оценяват по достоинство. Обикновено болните в 99% са доволни от цялостното лечение, от цялостното пребиваване в болницата. Още сега започваме да записваме за януари и февруари месец желаящи да почуят, особено по клинични пътеки, а когато пуснати по програмата на НОИ, търсена болница сме. Община Баните се развива стремглаво с бързи темпове и днес е предпочитана дестинация за туризъм, предлагайки на своите гости великолепна, недокосната от човека природа и много красиви кътчета за отдих, почивка и релакс. За тези, които обичат духа на отминалите времена, Родопите и в частност Баните са идеалното за целта място. Паралелно с тях вървят и културните традиции. Те играят изключително голяма роля за духовното израстване на населението. Мрежата от подобни средища на територията на общината е представена от 8 читалища и библиотеки към тях, както и от 6 самодейни художествени състава. Основните цели, които си поставят те, са издирване и съхраняване на всички ценности за идните поколения и обогатяването им със съвременно звучение сред населението. От съставите на самодейните колективи в Баните преобладават групите за изворно народно творчество, чието легенди са живи носители на песенния фолклор, далеч извън пределите на страната. Това читалище основно през 1947 година. Най-старото е в общината. В момента се намираме в библиотеката. Има всякакви жанрове. Има и художествена литература, и научно-популярна, и историческа. Някъде около 9600 тома. Поддържаме самодейност, правим си празник на хорото, други културни мероприятия. Въобще, каквито културни мероприятия има в центъра на община Баните, са свързани с читалището. Трябва да им съдействаме, озвучаване, зали и така нататък. Участваме преди години с глобални библиотеки, имаме компютри, почиващи идват тук, ученици от гимназията. Има интерес. Ние имаме много добър танцов клуб, който участва в републикански и други събирания. Имаме излизане в Турция, имаме излизане в Гърция преди години. В подобен контекст твори и проекта за независим живот по оперативна програма за развитие на човешките ресурси с адрес Община Баните. Чрез него е осигурена възможност за предоставяне на интегрирани услуги на 60 лица с увреждане и хора над 65 години с невъзможност за самообслужване, като ще се съчетават комплексни действия в посока на дългосрочна грижа, включително социални и здравни услуги. Комплексът от почасови услуги ще се договаря и предоставя, като се базира на индивидуалните потребности на лицата с увреждания, определени в индивидуалната социална оценка, съобразно желанието на потребителите, чието максимален срок на изпълнение е 18 месеца. Автентичните подробности на вашето внимание сега. Това е проект, който е продължение на много досегашни проекти, които помагат на хора в неравностойно положение. Имало е досега в общината такива проекти, по които са назначавани лични асистенти, но този път специфичната цел на този проект беше разкриването именно на този център за почасови услуги, с който, освен с лична помощ, потребителите, които имат лични асистенти, ще се подпомагат и с здравна грижа, и с арт-терапия и трудотерапия. Центъра за почасови услуги в общността и домашна среда беше едни стари помещения, които не служаха за нищо, изоставени, мисля, че са общински. Но след един много добър ремонт изградиха 3 кабинета. Един за здравна помощ,
и за индивидуална работа и релакс, където ще работят медицинските ни специалисти, назначени към центъра. Другия кабинет е за двигателна активност и рехабилитация, където работи рехабилитатора. Кабинета, в който се намираме, е кабинет за арт-терапия и трудотерапия. За тази терапия е назначен специалист социална подкрепа, който се занимава 6 часа мое работното време и при направен график и посещения от страна на потребителите, на които им е предписана такава терапия, се занимава с тях. Виждате около нас, имаме развлекателни игри, имаме материали за рисуване, за плетене, за телевизия да гледаме, музикални инструменти. Населените места на територията на община Баните днес са спретнати и чисти, с големи бели къщи на 3 и 4 ката, просторни дворове, които създават идеални условия за развитие на селски туризъм. Наличният свободен сграден фонд, здания, изоставени от мигрирали в миналото жители на общината, представлява особен интерес от страна на купувачи от различни краища на страната. Така в Баните са се оформили и така наречените туристически селища. Най-високата точка в общината Връх Свобода привлича планинари през цялата година. През него е минало и най-краткият път от Тракийската низина до Беломорска Тракия и още в древността е бил обявен за свещена дестинация. В района се разказва, че на Връх Свобода имало и грамадни побити камъни, подобно на тези в Стоунхендж, Англия, които са служили за подробни астрономически наблюдения. Така неусетно стигаме и до кулоарите на село Давидково, под зорката опека на община Баните. Аз като кмет на село Давидково най-много се гордея с историята на моето населено място. Гордея с това, че съм родена тук и съм отсъствала само 3 учебни години за средното си образование, което съм завършила. В това населено място има много история, има много неща, с които можем да се гордеем. Аз, например, с гордост навсякъде казвам, че още когато сме били под турско робство, будни българи са имали смелостта да идат при султана и да поискат разрешение да си основем българско училище, което е 1880 година. С болка споделям именно за училището, че ние сме успяли на времето под робство да направим българско училище. Сега българските правителства ще трябва да закрият българско училище, което никак не е приятно. Но мечтая си и вярвам, че Давидково ще го бъде. Надявам се, че освен политиците и хората, ще погледнем, че по-трезво на нещата, че не само лукса и чужбината и друго подредената цивилизация ще ни бъде от полза, че ние си имаме родина, която да си подредим нашата къщичка, да си я направим и да ни е хубаво тук, там, където сме родени. С кмета на общината работим добре, той е отзивчив, добряк по душа, старае се да бъде добронамерен, помага с каквото може. На 29-ти, завчера имахме сватба. Сключиха брак едно момче, което е давидковец, работи в Германия, но държеше да направи сватбата си в родното си село. За нас беше голяма чест. Ние просто много се вълнувахме. Селото се оживи. Събраха се много хора. Просто много беше тържествено. Но най-хубавото е, че кмета се удържа на думата, която каза, че всеки брак, сключен на територията на община Баните, той дава от себе си 400 лева за стимул на младото семейство. Ние го запазихме до последния момент в тайна, изненадата беше добра. Приятно им стана на младежите не толкова колкото финансови ресурс, отколкото грижата за младите хора, уважението към тях. Така че ние на този етап сме се погрижили с благодарение от страна на организацията, от страна на общинския кмет господин Белчев, както за младите, така и за възрастните. За възрастните осигурихме на по-тежките случаи безплатен топъл обяд, за децата безплатна детска градина, а за младите, които искат да се женят тук, някаква символична сума, която да ги поласкае за това. Основател на село Давидково е Дълт, в превод Бърз като вятъра, откъдето идва и самото наименование. Тук в сърцето на Родопите местните корифеи, далеч от суетата на ежедневния бит, са устроили един собствен призрачен, романтичен и фантастичен свят, който не се продава или подарява. За него се воюва с изискани изразни средства, за да го заслужиш пред тези, които най-добре знаят цената му.